И здравейте YouTube, аз съм Дека1324, днес ще играем в Wizard PvP. Също така с мен е Its Марков, ПВП, кажи на здрасти. Здравствуйте. Решим да стикам в този новия сървър. Сега с малко ще мятате книгата с ранг. Да мога да я хванем, естествено. Това е нашата надежда. Няма да взема повече място. Майте, те пълни букуци. Мисля, едно хин ги остава така. Така. Видим сега книгата. Съберете се. Окей. Късмет ми пожелайте да я хвана. Малко пожелавам ти на тебе. Всяко някой нас я хване, ще се гръмна. Добре, не бях аз. Не съм аз. Видях коя хвана. Е то с брада тук. Е чубеге. Това явно е било тебе. Съжалявам, че успяхме да хваним евента, просто сега влизаме. Скрием метна на лайна си райна. Опа, чече. Който е? Ти може да са ключове или така ми се струва, на някой евент, дед бях чат хелпър, беше той сложен колко окей. IP ще има в описанието. Както би трябвало да има. Ще погледна как да сложа, все пак още съм новак. В YouTube не знам, не разбирам много. Ще пробвам да сложа IP-то, даже ако искате. Вижте, така ще направим. Ето тук така съм го сложил. Ще го спрете на пауза и ще си го видите. Аз съм го сложил, ще го спрете. Ако случайно не успя да го сложа, все пак ми новака. Така, добре. Видим сега. Тук, окей. Добре, сега надявам се да ни лагва вече. Да, 10 FPS, окей. Сега има лар. Кой има рън евент? О, тото и лесно бе. Щото и лесно бе. Вау. Вау, Free Fire резистънки. За първи път виждам да има Free Fire. Всяко бе спитки. Няма спитки. Няма. Но ако ходите на PvP, идвайте тук и взимате безплатни парки. Опа. Така, трябва да го уточним. Всичко. И слождам е подготвен. И не трябва да минам тук. Но понеже аз съм глупав. Айде бе. Ако нататък има джъмп, ще се постаря да ги изпреваря. Трябваше да видя откъде да мина, бе. Как моя цел. Нещо. Така. И то с много напредна. О, тук джъмп с лиани. То може, ако не може джъмпи. Ясно, че ще се занимава. Все пак за първи път сме тук. Нормално е да имаме някои недостатъци. Както всеки нов сървър има някакъв недостатък. То кога го мина, бе? Браво на това. Сега съм не наред. Ага, той по-лесно не мина. То тогава е страх да ми се бъде. Добре, нещо се предсакам, тук не мога да разбера защо. Тоест нещо много бавно го минава, защото тъй. Нещата много бавно ги минава, колкото аз по-бързо минава. Нямам повече спитки. Ти? Не. Майко!
22 лева. Майко, фу, братва. Really, nigga? Окей, кой да хвърля? И аз телепортни, бе. Тупа, ес. Тупа, цепата. Ама шипни. Вземяйте ми, че от тука. Хора, не мислите, че това е читърско. Просто няма място. Бягай от тука. Нормално и все пак тук ни дават нещо, но и аз не го телепортвам да е 3 чипи. В една стаечка сме, това няма нищо читърско да ударя останалите айтеми. Сега ги отговаряхме, нали? Да, аз взех. 22 лега, фу, брат, бе. Не се чуди кой го е взел. Нормално е, няма. Нищо читърско не виждам аз поне. Ако има някой читърско, не знам какво е. Пишете в коментарите. Точно ще видя коментарите. И което забравих да кажа, че когато се развия в този сервер малко още, ще направя томбола, която ще изтегля при 20 абоната. Смятам. Аз може и да участвам. Разбира се, ако имаш YouTube. Айде бе на спана. Абе смаката PvP, бе. На War Survival. Мисля, че това ще... Той даде ли моите мите или ние дето ги рейднах? Окей, айде телепортай се, ако да оцеляваме. За първи епизод смятаме да намерим хубаво място и да направим къща. А вече във втория ще почнем развиването, ни копаене, ма... Какво се сетите? Може в първи епизод да почнем с тия неща, да. Почнем... Да. Не, първи епизод къща. Аз така искам. Не знам що. Сега къща направим, после ще мислим за това. Направим къща, пък утре може да поснимам малко аз самичък като играя. Мога да развием. Също така, когато не снимаме, защото все пак няма всеки път кога вляза да снимам, нали? Ще има моменти, които сам ще таковам. Утре може... Да, извън каза да го кажем, може да сам да се развием и ние съм тук без да снимаме. Но ще гледаме повече да снимаме, защото аз ако постоянно снимам, няма нито един клип да кача и на втората компа ми ще се претовари за 3 минути. И така. Откъм една къща. Има резиденция. Айде, акробатик скилс първи левел. Да взем малко дърво. Смятам... Не, няма да стане. Мислех, че кога щупиш, имаш някой сървър един плагин, щупиш ли един път листо ти пада такива фиданки, обаче тук няма това нещо. Ти къде си? Чак, аз влеза малко афка. Тъпим се. Охо, тук много ми харе. Охо, знаеш какво ме хрумна, бе? Да, да живеем във вода. В смисъл, или под... Нали, там някъде да си направим къща, или върху да си направим на... Искаш кораб да направим? Аре, може. Не сме много опитни. Ама ще бъде трудно. Много трудно. И двамата не сме билдъри. Точно. Не. Дай първо да направим къща... Друг път ще направим кораба. По-добре ще спред мен. Не се сърдите. Но кораба ще го правим в кадър. Само ще измислим къде да го направим, както и ще снимаме като правим кораба. Чакай бе, порти сега тук имаме идея. Секунда само да направя чисто. Тъпни са. Окей. Вече се порти. Тъпни са, нали? Една ти си нали си тука? Къде ти в дата някъде? Не бе, тука. Паска. Видя ли стрелата? Може да има се телепортна, брат. Ама айде. Ето. Добре бе, човек.
Може пшеника. Окей, готово. Спокойно. Приемаш ли? Тук не става стъпа ес. Тъпо адска стъпка пише. Прав си. Добре. Ичам, я вземи тези тук неща. Ичам да взема често. И ти взимай дървото, чули? Да, ще вземем дърво. Чай сега отвътре Може да да измислим, да направим. Малко лагва. Съжалявам ако ми забива, но все пак не съм аз виновен. Компютър е виновен. Не, ми е друга идеята. Опа, извиня. Я чая малко. Нищо, аз искам да изключа. Party invite, it's Марков. Прими. Ще разима тук дори. Мисля, че ще не стигне. Сега гледай какво ми иде. Не бе, чакай, виж. Ще направиш идеята си, ма не така. Мани го той дърво. Не, дей чупен, дей. Виж сега мен каква ми е идеята. Пак ще живеем така, нали? Обаче отвънка да се вижда дърт. Искам така как ще изглежда. Не искам да бъде в планината, тук да направим една тераска. Дали то така пак ще не е тук въртичката. Е готово. Да, оттър. Що па? Виж как готино изглежда. Не бе, ние отвътре ще украсим, бе. Няма да е така. Търтено. Бе, ще оправим после вече сега. То не зависи отвънка как... Опа, бота така. Успех да хакнат. Аз това не ни пречи. Съвсем, че забива. Айде сървъра направи нов рекорд. Колко човека влязоха? 40 и нещо. И бах ти ботовите. Много вляза. С Д. Не, Бате, много съм мръдна. Лад. Аре бе. Окей, оправи. Добре, аз тук ще направя нещо. То ще не съм обмислил. Добре, както е, после мога да подреждам. Задължително ли е сега да подреждам или не? Не. То въпреки, че не съм свикнал да ми е разхвърлен. Майде, какво да правя? Да не мислиш, че само ти си. Не, дай го направим на шаг, бе. Я чакай, сега ще се върна. Имаш ли нов чест? Не. Искам да видя нещо. И твоето мнение искам. Виж, ябълка, легендарка, окей, направихме свечи. Виж, излез. Как да бъде? Така. Че аз нямам какво дърво. Ян, дай ти дай. Не, то съм. И за какво беше тя бота така? Не знам. Виж как да бъде по-добре. Чакай малко да. Тук Съм да различни избори. Мисля, че това така много ми допара.
О, чакай да сетнахме. Избери там някой от цветовете. А виж моята идея. Въпреки че аз не обичам много да оцелявам, понеже снимам. Охо, откъде го взе, бе? От Lab Event. О, че то има ли, бе? Къде? Да имаше. Къде? Не в честовете там имаше. Ето няма вече чест, бе. Ба то ще не стигне за пода. Колко имаш? Ами да, имам по един стак от всичко. Хубаво. Браво, добра идея. Ами аз гледам, че Харесва повече от другите, нали? естествено. Щом свързвам с нещо от мене. Не. Чакай бе, аз какво правя? Те, че аз много съм глупав днеска. Що? Къде са такова? Я направя втори, че ще отивам още места за фули. Секунда. Даже като правя реса се замислям да го правя правилно. А дай забравих. Секунда само. А дай ма забравих, бе. То аз съм. Ало? Да, тук съм. А! По-мъниско. Ядно има ли? Ако ми пишеш въпросителен. Да бе, аз съм заглушу наистина. Няма иска пари, брат, за рез. Мюзик не отмина, отмина. Ми пише мама. Той тук пъше откъде, ако не я зарови. Как си искаш, бе? Но защо по две, бе? Engati o să o ne rătășim. Няма, па ще му спаме. Аз искам пък резиденция, бе. Тут няма смисъл да играем, като нямам резиденция. Някой ще дойде, някой имам тук да взем. Ама идем шлотина. Закупа за всичко пари искат, не мога да разбера. За реса пари искат. Би майко се оказа без. Я, Warp Shop. Ще изкараме парите пък някак. Можем да продаме... Напиши, може да направиш рез.
Тут па сам си такова, брат. Резиденцията. Той прави. То пак направим твоя резиденцията. Нали. Ще ми дадеш ли обаче на мен резиденцията, защото като кон да знае някой. Няма сис за командата. Има. Напиши това. Ми даде рейс гиф. Не докато не той наистина давно. Даде ли го? Не е така. Даде рез, гиви името на реса и моето името, брат. Това ще е първата ни малка каштурка, а след това се занимаваме с кораба. Смятаме. Тъй, тинки. Добавен ли си? Да. Окей. Не съм добавен. Смарков. И тос. Сега тук малко така да посложим. Тук трябва да е пак така. Тук не е симетрично. Чакай, трябва да го направим ето от тук. Ето от тук. Като цяло това ще ни е къщата. Тук нещо. Ети на един чест. Чай, брат. Я дай за малко от цвета на вълните. Значи, не чупи, бе. Не, дай ми ги, ще видиш сега, защото няма се получи всичко. Не, бе, дай. Наистината ще трябва да правим нататък, то как ще стане. Я ми щупи вълната, не цялата. Ето тук ми щупи, например. Ето аз бялата тук. Не, бе, брат. Не, бе, какво правиш? Щупи ме ти бялото тук, само единия ред. Всъщност трябва да щупиш и втория. Защото ако скажа стане хубава къща, трябва да го щупим това. Ама няма да ни стигне това, нали знаеш? Има. Ти да не купи? Аз съм долар пишу. То почти готово. Не си ли свет на хом? Ау. Ау. Нещо се бъгна. Опа. Аз съм го направил на обратно, бе. Знаеш коя? Ето се оправи. Не се занимава.
Аз направих наобратно, вече че аз наобратно такова. Добре, но кажи, кой ти е идеята? Не бе, аз се оправих, защото виж тук да е симетрично. 1, 2, 3, 4... Дай, трябва махне. Не. Оф, ми пука. Гордо. Тук няма да е симетрично, какво направя сега, не мога да се отсета. Кой няма да си отриш, каза? Ето и тук, виж, тук е 3, тук е 4. Ами дръпни го с един блок. Ама тук трябва да стане 4, но там ще оправим 4, но тук е 4. Тук даже е 2. Ето реши си проблем. Как да се сега върта му да бе? Ме тука? Сега кой? Не, тук е 2, 3, 3. Ще как го направи? Добре, остави го така. Почи да слагаш аз тук. Не, остави го така как се, остави го. Що? Дай. Тук е подволно такъв час, бе. Може да кръстиш ли бъда симетрия? Кой? Не бе, ще напиша... Както и да е. Смятам хора това да е от клипа. Аз се изложихме тук, ама... Тарикатска работа. Дай да правим тази снимка и... Тук дай няма смисъл да слагаш блок. Нали се усещаш? То нали тук ще стена няма смисъл да слагаш. То няма да се вижда. Ама ми дай блокчета. Изслуши блокчевете, как? Даже може и да ни слагам. Щом те искаш. И я дай малко бяла вълна. Колко имаш? 17. Окей. Пак съм бъркал. Аз нищо много бъркам. Не, този път не у мен е грешката. Виж се, добре. Тебе е грешно. Не точно. Мисля. Готов? Да. Защото аз видях нещо друго. Защото аз нещо друго видях. За това. Няма да ни стигне. Добре, е слезал. Продължим така. Кой не си ни бялата вълна? Общо вълната не е стига. Я му пише да той палев много. И сега само 4 вълна не стигат, е ли? Колко имаш от себе си бяла? Една. Да, че да търсим... Не, Да всъщност... слушам край на епизод. Да, имаш там ти ще кажам. Еми хора, това е от нас. Ще поправим къщата, не се тревожете. Ще намерим глина... така да е. Да, вълна. Кажи първоначало. Те ти извърча за кораба. Чао, Бал. И ще се видим някой друг път. Чао.